Понякога живота толкова ни изненадва, че не е достатъчно да променим само вътрешната си мотивация. Нужна е и помощ отвън. Нужен е някой, който да настрои обвивката, в която живеем, и човек да се почувства наистина уютно в своето тяло. Такъв е случаят със следващият герой в Моето ново аз. Приятно гледане! В момента се случва революция в света на красотата. Естетичните процедури в пластична хирургия не значи да промениш кой си, а да станеш най-добрата версия на себе си. Моята цел винаги е да постигна естествени резултати и при мъже, и при жени, за да им помогна да си върнат самочувствието. Аз съм доктор Джак Антонио и съм пластичен хирург. Много се радвам, че съм част от този проект, защото аз и мой екип можем да помогнем на много хора да започнат едно ново начало, да намерят своето ново аз. Здравей, доктор Джак! Здравей, Радост! Колко пациента прегледа вчера? Вчера със сигурност над 30. Как успяваш да останеш фокусиран? Айде, де. Колко операции имаш традиционно в рамките също на един ден? На един ден обикновено горе-долу 2 операции на ден, Да. а вчера имах 3. Работиш и в България, а също така и в Кипър, тъй като имаш клиники и тук, и там. Какво обичат да си правят жените в Кипър, в твоята клиника, и какво искат жените в България? Има ли разлика? Пациентките и пациентите по принцип в Кипър предпочитат да имат естествен вид, т.е. естествена красота. Да правят всичко, ама нищо да не се вижда, че са направили. Да не си личи, Да се не че си са личи, ходили точно при така. теб. Точно така. Тук в България жените искат да личи, че правят пластична операция. Те искат по-модерни операции, те са към новите тенденции на пластична хирургия, прекалено понякога. Прекаляват жените в Прекаляват, България с желанията. Да. Има ли мода в пластичната хирургия, неща, които са актуални към днешна дата? Да, има мода, която е много хубаво за нашата работа, обаче понякога тия тенденции са прекалени Откъде идват? от социални мрежи, да ви кажа, и понякога са и опасни. Един пример си е за последните 2 години, който много се искат пациенти, си е Foxy Eyes. А това какво е, така по-дръпнати очи ли? Точно така, по-дръбнати очи, така диагонално. На някои жени може да им мотива и наистина да има хубав ефект, обаче на повечето хора изглежда странно, не е естествено. Това е странно, защото в Азия си правят операции, с които искат да си отворят очите и да ги Точно направят така. кръгли европейски, а ние сега тръгнахме да правим дръпнати очи. Точно така. И това е заради една мода и това може да мине. Пациента може би след 3 години да реши друго. Точно така. И много е трудно да се възвърне това нещо. Има обаче едно нещо, което винаги е на мода, и това е да изглеждаме млади. И сега имаме точно такава пациентка днес, която иска да върне времето назад и да изглежда поне с 10 години по-млада. И аз мисля, че ти можеш да й помогнеш да направите това. Разбира се. Сега ще ти представя Рая. Винаги съм била хубава, прекалено суетна съм. Трудно ще преживея остаряването, така да го кажем. И затова реших нещо да направя за себе си. Има обаче едно нещо, което винаги е на мода, и това е да изглеждаме млади. И сега имаме точно такава пациентка днес, която иска да върне времето назад и да изглежда поне с 10 години по-млада. И аз мисля, че ти можеш да й помогнеш да направите това. Разбира се. Сега ще ти представя Рая. Винаги съм била хубава, прекалено суетна съм. Трудно ще преживея остаряването, така да го кажем. И затова реших нещо да направя за себе си. Казвам се Рая, на 48 години, от град София. Рая, заповядай. Здравей, как си? Добре съм. Здравейте. Много ми е приятно. Това е доктор Джак. Здравейте, Рая. Заповядай, седни, да ни разкажеш за себе си. На 48 години съм, имам 2 дечица, голям син на 27, малко на 14 момиченце. По професия съм фризьорка. От малка исках кукли с дълга коса. С часове им правих прически, представях си. Това ми беше заниманието. Просто от малка си мечтаех да съм фризьорка. Винаги помещението, в което работя сега, като малка, винаги тръгвайки, неделя ходехме при баба ми в центъра на София живееше. Винаги тръгвайки си мислех и си гледах това помещение, че ще ми е фризьорски салон. Да, и така и стана. Сбъдна ми се мечтата. Ти мечтаех също
да си имам красив мъж. Преди 30 години отивах на интервю за работа и го срещнах пред работата. Харесахме се взаимно, то се усеща, има си, как да кажа, импулси и флуиди. Искахме от първия миг да си имаме дете. Оженихме се, след като се оженихме, забременях, може би 2-3 месеца след това. Почнаха семейния живот, проблеми, нали, защото децата като се появят, живота се променя. Всичко става приоритет за тях. Страшно много грижи. Първо почваш не спи, да порасне, после зъбки пак не спиш, да реве, нали, ти ревеш с него. Ти нямаш никакво лично време, защото то времето така лети, че не се усещаш. И в един момент годините си изнизали, казваш, Боже, кога минах, нали, на колко години станах, къде ми отиде живота. Всички тези емоции ти се отразяват в един момент и визуално. А ние за това остаряваме. Всъщност проблемите от грижите. Няма как. И се замисляш, и съжаляваш, но не можеш да върнеш времето. Живота си върви, децата си растат и реших, че искам промяна. Кажете ми, Рая, какво мога да направя за вас? Ами иска да изглеждам по-млада, докторе. 10 години по-млада. Това може ли? Може, разбира се. А как искаш да изглеждаш? Как беше преди време? Ами, тук си имам една снимчица и си я гледам много, в смисъл, много отдавна. Това не са 10 години, много повече. Но пък си харесвам. Може ли? Да. Много хубаво беше. И още А си... това е преди да се ожениш или? О, тук съм на 16 години. Да. Толкова не мога да обещая, че мога да... Аз чак толкова не съм, докторе. Зная, че времето не мога да го върна, но поне някаква пауза да направим. Много жени по време на консултация ми показват стари снимки. Как бяха преди. Виж колко хубаво бяха. Това понякога за тях изглежда нереално. А ние можем да го направим, наистина. Ако сравним сега с снимката, виждам, че има много закупен обем на лицето. Аз забелязвам, че нямам блузки. Все едно си обяхнал, стрес, уморен. И аз го виждам това нещо в огледалото. Кажете ми вие какво ви притеснява най-много? Значи най-притесняваме белега. Белега. Този белег откъде е? Ами този белег след мезотерапия и ми излезе подкожна пъпчица. В смисъл пъпчица, не искаш да излезе. С 3 години с една игличка. Ама Вие мъничка. сама? Да. И ти с игличка си я будеш 3 години. Ами 3 години си рова, за да го изкарам това нещо, защото няма да ми зарасне. Докато има отвътре нещо, няма да ми познавам си кожата. Да. За това никога пациента не трябва сам да направи. Да, убедих се. Да. Добре. А ти не забелязваш ли, че става все по-голямо? Ами да. Но След 3 години. то се пристрастяваш да го правиш това, колкото и да е гадно. А това е от другата страна по същия По начин. същия начин, да. Да. Това може би ще ни е най-трудната част от терапията, поради че белезите винаги могат да се подобрят, обаче много е трудно да изчезнат. Но не мога да го гледам този белег. В смисъл, страшно ме депресира. Патих си, сама си го причиних и не мога да върна времето. За съжаление, много често срещам пациенти, които сами причиняват белези в лицето или на тялото си. Надявам се доктор Джак да има идея и да ми помогне да си оправя настроението и да не го виждам този белег. Аз също виждам, че много обичате слънцето. Не, то ме не обича. Добре, а слънцезащитен крем използвате, нали? Използвам 30 фактор. Гледам и, че имате и малко пигментни петна. Ами да, те ми излязаха на 30 и няколко години след солариум. Всеки дерматолог казва, че солариум трябваше да бъде забранен. Да, по принцип. да, При убедена. някои страни си е забранен. Убедена съм, нали, защото преди това ми беше чисто, нямах никакви петна. Точно така. Доктор Джак, имаш ли вече план какво ще правим? Аз вече имам една идея какво ще правим. Обаче е хубаво да се види от целия екип, за да преценим точно най-добрия подход. А тези бръчетите ще изчезнат ли? Ще изчезнат. И тези тук дълбоките? Обещавам. Добре. Мирай, може да отиваш да се видиш с специалистите, пък ние с доктор ще обсъдим. Чакам с нетърпение. Довиждане, Приятно ми докторе. беше. Довиждане. Айде. Идва хубавата част. Какво мислиш сега за Рая? Трябва ли да се прави задължително фейслифт? Т.е. цялата кожа да се отлепи, да се изтегли и да я махнете? Не, мисля, че то е излично за нея, поради че
Тя няма толкова излична кожа, за да се направи фейслифт. Проблема и повече е загубения обем. Тоест, ако и направим фейслифт, просто ще... Как ще изглежда? Пак така слаба ще бъде? Така слаба ще бъде, просто с по-опъната кожа. Тоест няма да изглежда естествено. При нея трябва да се възстанови загубения обем. И това ще й направи лицето по младежки вид. Ама все пак на очите има излишна кожа. Там да. Там ще махнеш? Там ще махна. Добре. Често ли си виждал пациенти сами да си причиняват щети по лицето? Да, много често. Винаги първото нещо е да им убедим да спрат. Мислиш ли, че може наистина тези белези да се заличат? Те са на много централни места. Точно да. Мисля, че ще има много хубав резултат. Един от най-големите проблеми на жените е с течение на възрастта, когато се появи от една страна двойна гуша и втори път увисне на всичкото отгоре и гледаш надолу и така. Шията може ли да се оперира? Шията може да се оперира. По Може ли същия да се начин. оправи? Може, разбира се. А добре, а тези мозчета, където се образуват? Те са разкъсвани влакна от мускула. Тук на шията. Мускула се казва платизма и то с време и с много движения то се разкъсват влакната и тия може да се третират или оперативно, т.е. да се зашиват по време на неклифт, или с токсин, това, което се води нефертити лифт, който е неоперативната част. Да. И се освобождава? Освобождава се, прибират се и става така. Ясно. Готов си вече с плана? Да, Можем да поканим Рая и да й кажем какво следва от тук нататък. Рая, кажи сега, нетърпелива ли си да разбереш какво ще правиш? чакам с нетърпение. Да ти кажа добрата новина, че ти си подходяща да ти дадем мечтата ти без пълна опойка. Супер. Да. Тоест няма да има тежки оперативни намеси. Не, няма нужда при нея. Като първа стъпка трябва да направим full face approach, за да възстановим загубения обем на скули, на назолабиални и на долната челюст. Това, което се води назолабиалната гънка, се причинява от падане на скулата. Като се повдигне скулата, като се пълни назолабиалната бръчка, като се повдигне задната част на джолайна и се подчертае целият джолайн, това връща времето назад. Също ще освежим малко тук на устата и около устата, да хидратираме малко, няма да го увеличим като размер много, ще изглежда пак естествено. Ще направим една горна блефаропластика на двете очи с места анестезия. Няма смисъл да ви приспиваме за това нещо. И сега белезите, които е най-притеснителната част, поради че не мога да ви обещая 100% ефект, при тях ще направя сабсижон, че трябва да се изреже фиброзата под белезите, т.е. да се освободи. Това се води сабсижон. Ще се освободи белега и ще трябва да сложим колагеностимулиращ пълнеж, да го кажем, под епидермиса, за да остане така по-равно и по-дългосрочно. Ефекта, който мога да ви дам, си е към 80-90% подобряване. Ще използвам малко токсин на тия мимически бръчки. Няма да спре мимиката, ще намалим малко мимиката. Просто вместо да прави така мускула, ще реагира така, по-леко, по-малко, точно така. При Рая, освен блефаропластика, решихме, че няма нужда от други оперативни намеси. За това ще направим всичко останало с неоперативни процедури. Много е хубаво без скалпел да има промяна. Много е това най-доброто нещо. Няма пълна упойка, няма възстановяване, няма подуване. Супер. Ще повдигнем това, както си беше преди, като по снимката. Да. Скулата беше много по-висока, да, нямаше тази точно така. Правиме долната челюст, както си беше преди, по същия начин. Доктора, нещо и за очите казахте, някаква пластика, но... Ще ви направим и горна блефаропластика. И тези хубави сини очи, знаеш ли как ще изпекнат? Да, сигурно. Гледай ги по снимката. Да. Само, ето, погледнете едно отворено око, как променя визията на човек и много съм доволна от това нещо, защото имах големи очи. Дано да си ги върна, пак да ми станат големи. Добре, доктора, сега ще ме направите, ще изглеждам супер, но примерно, ако нямаш пари за поддръжка, какво се случва? Дали става по-лошо, отколкото съм била преди да си направя тази манипулация? И никога вече да не повтаряте една от тия манипулации, които ще направим, винаги резултатът ще бъде по-добър, отколкото е днеска. Доктор, има ли по принцип процедура, която е за постоянно? Процедура за постоянно в пластична хирургия няма такова нещо, обаче всяка хирургична манипулация си има трайност горе-долу 10 години.
Нали, няма да изглеждам изкуствено, защото не искам. Искам просто Да си ти. всичко, да съм си аз. Не искам да си променям черти, просто искам да съм си така. Тоест, нашия цел е никога да не изглежда да е изкуствено направени. Трябва да изглеждаш абсолютно всичко да е натурално, естествено, просто 10-20 години назад. Които... Супер. Точно. Това ви е целта, нали? Да. Виждала съм такива жени направо като мумия. Замръзнали. Това не го искам. В никакъв случай. Има ли неизвестни? Или вече си готова за твоето ново? Горе-долу готова съм. Значи започва. Значи, започваме. Ние да започваме. И двете ми деца много ме подкрепят в това мое желание за промяна. Дъщеря ми първо знаеш, след това се посъветвах с ми и се ми каза, отива и въобще не се замисляй. Нямам търпение да те видя и да те видя 10-15 години по-младена даже. Маме, малко ножко искаш, мадано. Те сега те бъркат на 30 нещо. Нищо ще стана на 20. Тата трябва да те пази. Бодигард. Да, добре, мамо. Да, мамо. Съпруга ми е не окей, консервативен, имахме доста спорове. Ами каза, че съм си хубава и така. И че той си ме харесва. И така, окей, да, съгласна съм, той може би си ме харесва. Но в края на краища това е лично за мен. Нищо не правя да накърна семейството. Аз пак ще си върша домакинските задължения. Нищо не накърнявам семейния ни уют. Искам да се видя опълпаната, освежена. Искам да се харесва. Най-важно е ти да се харесваш. Тук съм вече, денят настъпи и ми е притеснено малко. Нямам търпение доктора да идва вече и да започва, защото ми е нервно всичко да започва и да приключва. Не зная как ще изглеждам. Интересно ми е, вълнуващо ми е, не мога да си го представя. Готови сме с блефаропластиката. Сега оставаме Рая в ръцете на доктор Узунов. Аз съм доктор Иван Узунов. Избрах да специализирам по пластична хирургия, тъй като ми беше мечта още от ученик. Тази област на хирургията дава една невероятна свобода на лекаря. Може да работи върху скалпа, трансплантация на коса, върху лицето, има най-различни интервенции, върху крайниците, върху тялото, което прави тази специалност уникална по рода си. Свикнали сме, че медицината се грижи основно за физическото здраве на един човек. Но пластичната хирургия има силата да въздейства върху психическото здраве на пациента. Случва се, дори само с една оперативна интервенция и няколко дни възстановителен период, коренно да променим самоувереността и живота на даден пациент. Здравей, Рая! Виждам, че сте приключили с операцията на очите с доктор Джак. Да. Искаш ли да се видиш? Ами... Заповядай. Не е нищо страшно. Може да имаш синини тук-таме, но до 5-7 дни ще махнем конците. О, докторе, очаквах нещо по-страшничко. Това ли си да поставим конците, те ще имат подобен ефект. Може да погледнеш в огледалото. Ето така. Сега предстои поставяне на лифтинг конци Aptus. Това са конци от най-ново поколение, които както придават лифтинг ефект, така и ревитализират самата кожа. А лифтинг конците са много добра алтернатива на оперативния лифтинг при пациенти, които не са готови да се подложат и да легнат под ножа, както се казва. С тях могат да се постигнат много добри резултати, без дори да се докосва скалпела. Промяната в нейното лице след тази интервенция може да се види веднага. Възстановяването отнема няколко дни. Вижте го вдясно как е издърпана скулата, назобялната гънка почти е залечена. Да, вижда се и смисъл бърдичката нагоре, как е променена. Харесва ти резултата? Да. Продължаваме с другата половина. Става. Окей. Айде. Сега е време да се намеси доктор Макинджиева и да заличи тези белези на лицето, които така или иначе се виждат доста. Казвам се доктор Александра Макинджиева. Завърших медицина в Германия на немски език в Оптофон Гьорике, Магдебург.
Върнах се в България и избрах да специализирам в дерматология, защото според мен кожата, освен граница между самите нас и околният свят, тя служи и за комуникация с околният свят. Всъщност, каквото усещаме вътрешно и каквото ни е вътрешното здраве се показва на повърхността, т.е. върху кожата. Лекувайки пациенти с дерматологични диагнози, аз не лекувам само кожата, а и лекувам тяхната психика. Защото рядко пациентите изпитват болка, свързана с кожата. Най-вече тяхната болка е свързана с емоциите и за това защо кожата им така изглежда. Именно възможността да помагам на тези пациенти ме тласка още повече и ме мотивира да чета и да се уча постоянно. Виждам, че вече са минали доста процедури, са направени днес. Лед държиш на бузите си. Може ли за малко да го махнеш, за да погледна кожата? При тези белези може да се направят две неща. Правим първо субсижен, интрадермално сканюла и след това повърхностно третираме белега с лазер. Понякога пациента желае от първият път да премахне белегът, но това не е възможно. Ще видим как ще се развие белегът. Ако се наложи, ще повторим процедурите. Възстановителният период е около една седмица. Ще имаш една коричка върху кожата, която ти не трябва да чоплиш, не трябва да махаш сама. Когато и дойде времето, тя сама ще си падне. Сега ще преминем към скулптурирането на лицето с филари. При Рая вече виждаме първите признаци на стареене. Ти имаш тук едни малки дупчици, разбираш ли? И като ги попълниме тук, съответно ще направим контура по-хубав. И тук брадичката също малко ще я запълним, за да лицето ти да е като сърце. Ще върне младостта в лицето на Рая чрез поставянето на филари. Това ще подобри загубените обеми, както и склонността на кожата да се дехидратира. Филарите, които ще поставим при нея, са HeaCorp. Продуктите са изработени по специална технология, която увеличава продължителността на ефекта и няма остатъчни токсини. Твоите устни по принцип, само да ти кажа, могат да поемат голямо количество, защото те са сухи, но пък имат виж колко много еластичност. Устните ще ги направим максимално естествени, така че изобщо да не си личи, че те са пипани, а просто да станат такива, каквито са били преди 20 години. Ботокса няма да те хване отведнъж, постепенно ще те хваща. Яме, виж, така можеш ли да напънеш? Добре, пускаш. Естетичните процедури вече не са толкова ограничени, че е задължително пациента да трябва да легне под ножа. Аз, например, мога да скулптурирам лицето на пациента, без да се налага да ползвам скалпел. Твоята кожа е склонна към образуване на пигментни петна. Затова съм ти приготвила 3 продукта, които ще включим в твоята дневна рутина. До сега всичко, което си пробвала вкъщи, го спираш. От тук насетне продължаваме с тези 3 продукта. Един дневен крем с фактор против слънцето и против пигментните петна, един нощен крем и един тоник с киселини, които ще нанасяш и ще ползваш само 3 пъти в седмицата, т.е. през 2 дни. Тоникът ще помогне за това да излющи пигмента съответно и малко по-бързо да задействаме това да се избели кожата ти. Първо него го ползваш, изчакваш малко и след това вечерния крем. Да. Здравейте! Днеска ми е първия ден след манипулациите. Сутринта станах, пих кафе, изчистих си къщата, имам отоци в очите, но спах като бебе, не ме е боляло. Вчера след самите манипулации си карах колата, дори и сега съм на работа. Ехо, здравейте! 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 Я сега да видим. Очичките? Как са станали? Не знам. Много добре. Много добре, днес ще ги махнем и ще си ги видиш. Не съм ги виждала. Какво казаха вкъщи децата, мъжът ти? Мъжа ми не говори. Той е против. Мел ни каза, че съм яка. Тук те едни ден, нали? Не първия ден, естествено. Шокира се и тя в началото. Не, странно и беше. Аз нямах много отоци, но бях с лепенка. А може ли да си ходиш на работа, да си вършиш работа? От тук, като тръгнах, директно отидах на работа. Да, сериозно? Да, обадиха ми се в последствие. Отидах си на работа. Първия ден вечерта малко ми беше. От опойките 3 дена спах като заклана. Това е. Хубаво беше. Да, поне за спането ми беше окей. Предстои най-съществената част и даже разбрах, че май ще правите и ръцете, което е много интересна процедура. Една седмица по-късно Рая отново е при нас.
Ще ми махате ли те лепенки вече? 7 ден сме вече, нали? Да. Добре, ще ги махнем, да видим как ще махнем и конците и ще продължим с няколко процедури, които така още повече да ти предадат завършен вид и да те разкрасят. Ние предния път с теб направихме устните. Харесваш ли си ги? Много. Чудесно, много се радвам. Може ли само за малко огледалото да покажем на пациентката съответно, заповядай Рая, да покажем съответно сега къде ще работим. Ще работим в средна част на лицето. Целта ни е да лифтираме още съвсем мъничко областта около брадичката, така че да имаш още един по-младежки и красив вид. Днес не Няма боли. боли. Добре, още по-добре. Да. Тъй като Рая е доста слаба и финна дама, лесно може да се види загубата на обем в лицето й. Ще сложим малко под скулата, защото тук си много хлътнала. Този участък, който е по-увиснал, ще го гледаме да го закриеме, като запълним малко тук. Всъщност ръцете издават първи годините на една жена. Рая, сега ще начертаем грубо горе-долу, откъде се влиза самата канюла за поставянето на продукта, колагеностимулиращия. Входът ще ни някъде от тук, съответно се прави ветрообразно движение, т.е. като ветрило ще стане. Целта ни е да запълним тези хлътвания между самите... Да си изглади ръка. Точно така. Ще поставим Радиес. Това е колагеностимулиращ продукт, който инжектиран интрадермално ще подобри качеството на кожата, ще я хидратира за години напред и кожата ще изглежда доста по-подмладена. Той стимулира естественото производство на колаген в кожата и има стягащ ефект. Виждаш ли, ти беше много скептичен, че ако сложим голямо количество хиалуронови филери, както на консултацията обсъдихме, че ще стане неестествено и много пупкаво лицето. А виж как ти възвърнахме обема и изглежда много по-добре. Ами да, и на мен сега ми харесва. Мисля, че така е много по-младо и хармонично лицето. Имам леко бузки, които ги нямах. Ефектът ще се разгръща няколко месеца, за да видиш наистина как ще изглежда всичко, но до седмица ще може да придобиеш истинска представа. Рая видимо изглежда по-млад. Ефектът при Рая е просто вау. Не знам какво са ти правили, но изглеждаш на 25 години. Не знам на колко си всъщност. Зная, че времето не мога да го върна, но поне някаква пауза да направим. Рая видимо изглежда по-млад. Ефектът при Рая е просто вау. Ето, че и без оперативен лифтинг е възможно да върнем времето назад. Като се погледна в огледалото, се виждам като една снимка от преди 20 години. Не мога да разбера от кое или е всичко съвкупно. Новото аз ми върна самочувствието, чувствам се по-уверена, харесвам се повече, така че това желаях да постигна и го постигнах. Тя е фризьорка и трябва да работи пред огледалото. И сега вече много се радвам, че тя може спокойно да се гледа и да се радва за себе си. Това за мен е удовлетворение и щастие да виждам пациентите ми толкова красиви и щастливи. Днес се почувствах като принцеса. Пълна с внимание, обективи в мен. Вътрешно се чувствам добре също, защото съм направила нещо за себе си. Психологически това много помага. Приятелите ми всичките виждаха някаква промяна в мене, но не можех да разбера толкова естествено си изглеждах. Всеки каза, че съм си аз. От буските съм най-доволна. Те може би най-ме промениха. И свежестта, която сега имам, благодарение на буските. Белезите няма да ги чопкам, да ги докосвам вече. Това не съм го правила, ще стане месец. Но със сигурност няма, не само тези, няма повече да пипам по лицето. Този период беше доста интересен за мене. Научих различни неща, разкрасих се. В всеки един момент имаше някакъв вид преживяване. Едно птиченце ми каза, че Рая ми е голяма почитателка. Идвам да я изненадам, а тя още си няма представа, че съм тук. Тихо влизам, за да я изненадам и нося подаръци. Изненада!
Здравейте! Тази изненада, в смисъл, то не мога да го обясна, беше наистина много шокиращо, неочаквано. Тъй като разбрах и съм изключително щастлива, че съм в графата на твоите любими изпълнители, за което безкрайно съм щастлива. Така ли е? Така, абсолютно. Като жена я харесвам, като глас я харесвам. Годините минават, но тя си изглежда супер. И на живо, и на сцената. Да ти подаря моят последен албум, който се нарича "Сладките неща", и с голямо удоволствие да си го слушаш в колата, в къщи, с приятели, както искаш. Това е специално за теб. Аз съм много така развълнувана от тази среща. Виждам, че си развълнувана, много си красива. Не знам какво са ти правили, но изглеждаш на 25 години. Не знам на колко си всъщност. Аз обичам и съм привърженик на естествената красота, толкова естествено си направена, че наистина не си личи никакви подобрения. Много хубаво изживяване, не мога да ви го опиша с думи, нали, усещането какво е. Аз наистина съм шокирана, че не знам какво да попитам. Чувствах се по-специална. Вечно си красива, вечно си млада. Каква е твоята тайна? Ами, всъщност няма тайна. Човек трябва да е много оптимистично настроен. Наистина, и аз използвам някои съвсем леки хитринки. Предимно слагам ботокс. Има някои неща, които искам да поправя малко по своето лице и може би това ще се случи в съвсем скоро време. Най-важно е вътрешния мир, вътрешното удовлетворение. Трябва да сме щастливи. И това със сигурност се отразява и на външността, на лицето, на погледа. Всъщност в реалния живот с какво се занимават? Фризьорка. Супер! Да. Значи някой път мога и да се възползвам от вашите умения. Заповядайте. Да си направим една снимка за спомен. Да си имаме. Едно селфи или снима? фотографите да не снимат. Накрая на това цялото изживяване и приключение, както искате го наречете, се чувствам красива, уверена, със самочувствие, с високо дигната глава. Просто не се притеснявам от годините си. Супер се чувствам.